Добро утро, бандата. 10 часа пауза съм направил. Трябва да ги направя точно 10 и ще потегла. Оле, не мога да се събуда нещо. Не знам дали забелязвате тоя брезент. Той е с метални нишки вътре. На него могат да правят съвсем леки цепнатини. И то на брезента. Вътре металните въжета не могат да ги срежат. В кокел като беха такива брезентите. Сплетеница метална. Готини французойки има направо, леле, полудем. То къде е спрело? Така, бандата, този път сме го снимали страшно много пъти. Няма смисъл да го снимаме. Имам може би 15 клипчета от вчера, където не изобщо не се сетих нещо да ги качвам. Не, едно качих в YouTube и после с едни колеги за политика почнахме да говорим и стана. Сега ще спра на Бордо. Сам минава последните каси тук на Байон и ще тако. Ще спра на Бордо и ще и кача тия клипчета. Аз имам
да знам колко. 700-800 км до адреса. Днес се надявам да отметна голяма част от тях. А пожаралта, да? А, ченгета ли има след касата? А, аз си отдрето... А, мислих, че ще го резна. Поляка ще спре, защото на една каса се спира. Резна го поляк. Резна го и тоя. Въпреки, че те са по-бързи от мен. В случая ги пребавам, защото Саши ги бава. Ама не губа стотни тук, само газ. Тия загубиха секунди чак, не само стотни. Оха! Абе бандата, много весело. Гледайте пъменди как редат камионите. А още една песничка така за събуждане, да. Е, 16 градуса е, аз съм пуснал климатика. А, между другото, нашите камиони са почнали, вчера в гаража имаше и викам, ай сега ще го снимам и забравих. Новото лого, значи аз не знам защо променя логото на фирмата, то нашия. Това ИП си остава. А, обаче са едни елени, едни, не знам, ловец ли е станал то нашия. Та, кабините са, тук отстрани е главата на елен. Трябваше вчера го снимам, Мишо, другия път в гаража, то вече ще има повече такива камиони. И ремаркет, мисля, че ремаркета снимах тия с елените. Ама вчера за първи път видях влекач нарисуван по този начин. И го няма отгоре на спойлера, не е така това кръглото ИП. А само с черни букви пише ИП. Ще го снимам другия път. Всички са на фарове, където идват от там. Предполагам, че почна пръска е по джама. Предполагам, че на там вали яко и е тъмно. Станах с камионите за мен, аз мислех, че съм ги преевал да ги бава, ама те се оказаха по-бавни от мен. Мама,
smoking, hell we be. Let my heart grow. Let Това е бандата, много весело.